седмицата Стара Загора е домакин на второто издание на международното специализирано селско-стопанско изложение «Бата Агро 2011». Мотото на изложението е «На полето и за полето». Посланието на Българската асоциация на търговците на агротехника чрез уникалното агрошоу «Бата Агро» е професионализъм, лоялност и визия за бъдещето. Това ще видите превъплатено във второто издание на «Бата Агро». Изложение уникално не само защото предоставя възможността на земеделските производители да видят на живо техниката, да се докоснат до машините под формата на тест-драйв и да проследят работния им цикъл. Тази година на изложението участват над 130 фирми, което е с над 30% повече спрямо предходната година. Това показва ръст в агросектора. Христофор Бунерджиев подчерта, че по-голямата част от земеделската техника в България е морално старяла и амортизирана. А за да развиваме модерно и конкурентно производство, трябват инвестиции в закупуването на нови машини. За целта Министерството на земеделието и храните полага усилия да осигури допълнителен финансов ресурс за закупуване на агротехника, като депозира искане пред Европейската комисия за пренасочване на средства от по-малко атрактивни мерки към по-предпочитаните по програма за развитие на селските райони. Чакаме разрешението от Брюксел да утвърди намерени допълнителен ресурс от около 280 милиона лева. Така че надяваме се, когато и тези пари бъдат налични, следващото изложение да бъде още по-голямо. Търговското салдо на земеделието е с ръст от 24% през 2010 година. Положителното салдо е достигнало 1 милиард долара при 380 милиона долара през 2009 година. Ръстът на износа за Европейския съюз е нараснал с 55%, от които основно са земеделски суровини.